Баток, най-удачният в момента преносим джамър за мобилни телефони на пазара. Руско производство. 4 диапазона. Първи диапазон покрива мобифоните и част от тетра. Втори диапазон покрива 900 МГц на GSM. Трети диапазон покрива 1.8 и четвъртия диапазон покрива 3G. Всеки от диапазоните може да бъде настроен да работи на различна мощност през 3 дБ или да бъде изключен. По този начин се пести от батерията и може да се удължи работата на устройството. При максимално натоварване на 4 диапазона работи не по-малко от 4 часа и половина. Реално при тестовете показва 5 часа и 20 минути. Ако се изключи някой от диапазоните, тогава мощността се преразпределя и продължителността на работа се увеличава. При включване на устройството се прави проверка на всички диапазони. Показва се всеки един от диапазоните на каква мощност е настроен в момента. В случай 4 диапазона бяха настроени на максимално. След като се извърши проверката, устройството минава в режим на работа. Възможността да се настройва става чрез натискане на бутона и избиране на съответния диапазон. Задържаме бутона в продължение на около 5 секунди. Започва да мига светодиода на съответния диапазон. С горния превключвател регулираме мощността. Изключено, минимално, средно, максимално. След като приключим с настройката, натискаме втори път, запаметяваме, минаваме на следващия диапазон. Задържаме, настройваме диапазона, потвърждаваме, минаваме на следващия, задържаме, настройваме, запаметяваме, минаваме на следващия, задържаме, оставяме максимално, запаметяваме. При изключването уредът запазва настройките. При повторното включване показва всеки един от диапазоните в каква мощност е настроен. Както виждате, в момента първият диапазон не работи, защото при предишната настройка избрахме да бъде изключен. Настройваме на максимум и 4 диапазона. Така, устройството е готово за работа. Диапазона, който осигурява в натоварена градска среда при максимално близко разстояние до базовите станции е не по-малко от 6 метра. Радиус от 6 метра. Нормална градска среда при нормална сигнала от базовите станции нормално е да покрие 10-12 метра. В извънградска среда разстоянието, на което блокира мобилните телефони, може да достигне над 100 метра.
Става за скрито носене в куфър, в чанта, както и под дрехите. Включваме устройството, трябва му около 1 минута, за да срине и най-мощните мрежи, които се намират около вас. Някои по-бързо, други по-бавно, но за не повече от 1 минута. Блокира работата на всички мобилни устройства. Край.